Примерчето за полиморфизъм с двоизмерни фигури. Хранилището се намира в GitHub, като може да бъде открито на съответният адрес. За да свалим локално копие, използваме адреса на хранилището с SSH варианта, като за това ни трябва командния интерпретатор. За удобство може да се работи в директорията на десктопа, където се изписва командата за клониране на отдалеченото хранилище, така че да имаме локално копие. След като вече имаме локално копие, виждаме директорията, която Git е създава и наличието на съответните файлове. Имаме bat файл, който служи за компилиране и съответно стартиране на изпълнимия файл в резултат на компилацията. Можем да го извикваме с една единствена команда. За момента идеята е да покажем полиморфизъм, като изчисляваме площ и обиколка на фигурите. Това, което ни липсва в настоящия момент, е предефиниране на операциите за работа с потоци, така че да можем да използваме нашите обекти директно в командите за визуализация на конзолата. Когато създадем тези методи, те ще са външни функции, ще бъде възможно да визуализираме всеки от обектите, като директно подадем обекта към потока. Така написано. В момента ще се получи грешка при компилация и съответно ни се налага да създадем операции, с които да можем да визуализираме нашите обекти. Това, което сега ще опитам да направя, е да визуализирам в родителският клас класът Shape, като целта ще бъде да направя приятелска функция, като приятелската функция би трябвало да връща изходен поток и то псевдоним на изходен поток. И съответно пък да получава
като параметри също псевдоним към потока или псевдоним към съответна структура. Така. Добавим входно-изходната библиотека. Така. Добре. Да видим как се прави предефиниране. Бързо ще бъде да се погледне. Приятелска функция в публичната част, така че и аз ще преместя приятелската функция в публичната част. Така. След което константен е псевдонимът към обектът и трябва да имаме дефиниция на самата функция. Дефиницията ще опитам да я направя в C++ частта. Тоест Shape C++. Това, което имаме е, че получаваме изходен поток out, който изходен поток трябва да подадем обратно на категорната стойност, така че да може да използваме каскада от извиквания и в самият ред за печатане трябва да изпълним това, което в момента изпълняваме през функцията main. В нашия случай потокът е out и няма да поставяме символ за нов ред след изпечатването. Отново да опитаме да направим съответните изпечатвания. В момента те не са възможни. Да опитаме да направим приятелската функция видима и в header файла. По този начин прототипът на функцията е обявен в header файла на фигурата. Също така, дефиницията за приятелска функция можем да добавим във всеки от класовете наследници. Като това са окръжност,
правоъгълник. И триъгълник. За момента само 3 фигури използваме, но те са абсолютно достатъчни да се доволно демонстрират идеите за писане на програми с полиморфизъм.